Здравейте, вие сте с новото ни предаване «На кафе при Баяна». В това предаване ще каним само известни интелектуалци, които допринасят за развитието на ченгенауката и фалшификацията на нашата история. Днес в този пилотен епизод наш VIP гост е професор Свинарев. Той има дългогодишен опит като иманяр и истерик с множество признания и медийни изяви. Той е заклет тракофоб и е член на движението за залавяне и неутрализиране на вампири. В житейският си път е заловил и открил множество вампири, а също и няколко вещици. Участвал е във филма «Индиана Джонс» и е рицар-пазител на Йерусалим. Да, здравейте, аз от Перперикон идвам току-що. Този съндък оттам го извадих със собствените си ръце. Беше намерен до семейство вампири, както и очаквах. Между другото, този обект, както и още много други, аз лично с моите две ръце съм ги изрувил и открил. Баянке, сега ли ще прегледаш находките? Или после, че трябва да ги снимам на клиентите за търга и да прегледаш кое ще искаш? Да, като свършим тук ще ги преровя. Има много от тия, които ти обичаш. О, леле! Amazing! А това отзад Рош Кулие, гледам, пак не е слушкал и е наказан. Ами той е, кой да е друг. Васколи. Цялата пресконференция не млъкна и накрая, като го прекъснах да му дам зор за времето. Публично ме унижи и ми поиска още 5 минути, моля ти се. А аз съм чинове над него. Сега възпитателно ще стои наказан, докато преглътне йерархията. Но както и да е, не сме тук да говорим за него пак. Ето виждаш ли, дори и с запушена уста ме дразни с присъствието си. Отутре си в килера. И така, господин Свинарев, как открихте тези древни светилища? Ами как? То не е лесно сам човек да ги извади с ръцете си. Но относно откритията, аз имам един метод, освен с метал детектор. Отивам в гората и започвам да дебна прилепите. Там, където има прилепи, има и вампири. Те са преродените потенциали на вампирите. Отварят дупка във времето, с която археенергията се отпуска и полетява с тласък на археоткровение. Вие трябва да ги знаете тези неща. Нали практикувате ченелинг и архейога? Но да. Следвам прилепите и те ме отвеждат до вампирските си тела. Леле, amazing. Това с прилепите е много яко. Но разкажи ми повече за находките, че не ме свърта. Има ли нещо с чертички да използвам най-накрая масури буквара? Има. Аз тях ги отделям, за да не стигат вече до музеите. Нали не трябва да има такава писменост? Леле, amazing. Цял камион с книги имаме отвън. Само баечки и ало измамници ги купуват. Да направиме някой друг репортаж и за книгата. По модела ми, който написах, вече трябваше да е разпродадена и хората да чакат втори том. А гледай как я втасах. Повече в такива постановки не ме включвайте. Нали аз говоря против писмеността, а вие ме включвате да говоря за архенауки и писмености. Само най-малоумните ще се вържат на това. Аз като рицар на Йерусалим имам да преследвам вампири и вещици. И да им разграбвам и троша притежанията и находките. Ако заради вас ми спрат гръцкото финансиране, вие ще ми плащате издръжката. Извинявай, че ще те прекъсна. Но не си прав. Не става дума само за финансиране от чужбина. Вече имаме и медиен гръб и гилдията също е зад нас. Кой може да е против нас и да ни противостои? По моят модел статикмически е невъзможно някой да се задържи срещу нас. Вече само ми остава да развия блог канала ми в YouTube. Като събера яко последователи, ще правя фен срещи и групово баене. В Америката не ми провървя, но тук ще се издигна яко. Гледай каква папка с признания и грамоти имам. Мале, вие тотално изплискахте легена. Ама айде, щом сме на една страна, ще се търпим някакси. Моля те да не ме прекъсваш. Докъде бях? Да. До грамотите и признанията ми. Ще използвам този пилотен епизод, за да се представя и аз имам огромен обществен принос. Особено за тези, които са инвестирали в акции и са направили яко кинти. За тези, които не са. Шанс. Да сте си купили моят модел. Най-мразя хора, които нямат такъв значителен принос като мен и моите принципи да се изказват срещу мен. Не става въпрос за смирение.
Аз съм смирена. Но за принципи и архиморал. Както и да е. Аз ще мога ли да кажа нещо? Тази година открих огромен цирк и посмешище. Помолих те да не ме прекъсваш, бе. Айде сега кажи ми как продължаваш да си толкова интересен за медиите, че те излъчват всяка седмица. Нали си ясновидка? Не знаеш ли? Ясна ми е работата. Явно всеки ще си има собствено мнение. Ще си водя сама предаванията вече. Давай да пристъпваме към гадаенето на кафе и да си ходиш. А този съндък ще го оставиш тук, докато намеря всяка една чертичка в масурника. Много добре се справяш с предаването. От гилдията ще са много доволни. Браво! Добре, че имаме голям медиен гръб, защото такива като тебе не знам кой би отразил иначе без пиар кампания. Драги зрители, прекъсваме за момент, за да се допитам до енергията какво да правя с предаването. Понеже не протече така както исках, и пак ще ме подиграват за лапсусите и грешките. A few moments later. Ами това ще е за днес. Пак не успях да го докарам до 3 заветни часа пропо. Ох, исках да кажа баене. Знаех си, че беше лоша идея да каня гости в стейчката ми за баене. Едно кафе не може да изпие човек без да го прекъснат. Ще говориш като ти дам думата и съм те питала. Няма да говориш вече. Това е за днес. Последователи, вие не забравяйте да носите този най-голям и силен потенциал в себе си. Той е по-голямо от вас. Той е нещо, което човек трудно задържа в себе си. Той е вашето смирение. Не се смирявайте пред никого, но изразявайте себе си. Айде, чао, до следващото кафе.